Изключителна песен на Ели Голдинг, получила и признание с кофичко от банята ли? беше 2015 година, които наистина се възхитиха на меките и вокали. 43 минути след 12, обратно в куфара на Фокус и поглед към тази годишния Октобър фест, който рискува да се превърне в фестивал на марихуаната. Знаете ли защо? Защото на 22 март, това беше неотдавна, германските власти взеха решение да легализират марихуаната. Това обаче въобще не се харесва на много политици и местни власти. Например, заместник-кметът на Мюнхен, Доминик Краузе, каза, че известният Октоберфест е най-голямата открита наркосреда в света. Това го пише Билд, не си го измислям аз. Новия закон забранява пушенето на канабис на 100 метра от училища, детски градини и детски площадки, само че легендарният бирен фестивал се провежда в Терезиенвизе, а това е голямо пустеещо място в центъра на немската столица Мюнхен, където, както се досещате, пушенето не е забранено. И както отбелязват журналистите на изданието, тази годишния Октоберфест рискува да се превърне в фестивал на марихуаната. Дори пушенето в самите шатери да е забранено,